И нови обвинения срещу депутати. Двама от хората на Веселин Марешки също ще бъдат разследвани за рекет. Така, това Народно събрание се превръща в рекордьор. Само за 3 месеца обвинения получиха 8 депутати. Подробностите за това от Десислава Георгиева. Сега, Деси, слушаме те. Добър вечер. Поредните двама депутати, които се здобиха с обвинение, са Пламен Христов и Кръстина Таскова от политическа партия Воля. Те ще отговарят пред темида за рекет над аптекари, заедно с лидера на своята партия Веселин Марешки. Самият Веселин Марешки вчера също беше обвинен. Така, броят на депутатите, станали клиенти на темида само за тази седмица, става 4. Битката за пазара на лекарства у нас вече е в прокуратурата. Двама депутати и зам-председателят на парламента Веселин Марешки ще отговарят пред темида за рекет. Пламен Христов и Кръстина Таскова днес са обвинени в престъпление против собствеността. Тези двама народни представители са съучастници в качеството на съизвършители на Веселин Марешки. Според прокуратурата, Марешки и депутатите рекетирали аптекари в Видин, София, Плевен, Добрич и Варна. Основните форми на натиск са били осъществени и чрез разговори, в които са им били отправени заплахи, че ще бъдат съсипани и ще бъде прекратен техният бизнес. Нямам никакви притеснения. Цялата ситуация, аз и преди казах, е доста абсурдна, защото съгласете се, че звучи доста смешно висшия менеджмент на една такава голяма икономическа структура да се занимава с така една шепа собственици на аптечки, още повече пък господин Марешки да си сложи главата в торбата за нещо толкова древно, това е смехотворно. Веселин Марешки намекна, че обвинението срещу него има политическа основа, а главният прокурор се сезира и разследва думите му. Надяваме се да узнаем кой по какъв начин му е оказал натиск, какво е било искано от него и дали има извършено престъпление. Няма да се очуди да бъде скълъпено и ново така ново разследване или кой знае какво. Разследването за рекета на аптекарите продължава, като се проверява и бившето ръководство на Агенцията по лекарствата, която според свидетелите Марешки ползвал като бухалка срещу аптекарите, които не искали да купуват от него лекарства или да му продават бизнеса си. Аз съм на принципа, че когато на пътя си срещаш врагове, това означава, че вървиш правилната посока. Определено Воля няма да направи завой. Освен депутатите от Воля, тази седмица с обвинение за купуване на гласове се здоби и Манол Генов, част от групата на БСП в парламента. Освен народни представители, звеното антикорупция днес повдигна обвинение и на ръководителят на областната дирекция по безопасност на храните София. Съдията Антон Генов е обвинен за това, че е надвишил своите правомощия и че се е опитал да тормози фирма, която е била конкурентна фирма, в която е работил неговият син. Развитие има и по още един казус, а именно има ли злоупотреби в ремонта на Националния дворец на културата във връзка с бъдещото председателство на България на Европейския съюз. Днес в социалните мрежи бившият вече директор Мирослав Боршош пусна призовка, с която става ясно, че идната седмица той ще бъде призован в качеството му на обвиняем. Тоест той също ще се здобие с обвинение. По-рано на пресконференция пък от прокуратурите заявиха, че има ли злоупотреби и как са разходвани средствата за ремонта. Все още се разследва и обвиняем и няма. По-късно, след като стана ясно призовката след публикацията в социалните мрежи, от прокуратурата отказаха всякакъв коментар, поне за сега. Такива са новините от последните действия на държавното обвинение. Десислава Георгиева информира. Благодарим за това.